трябва да бъдем свободни от хора. Трябва да бъдем свободни, независимо, аз съм тук днес да ви кажа, трябва да бъдем свободни от човешки авторитети. Вижте, това нещо не се проповядва в църквите днес. Крайната цел днеска на много деноминационни лидери е да доведат хората до зависимост от деноминации, да бъдат доведени хората до зависимост от човешки авторитети или човешки служения. Аз съм днес тук да ви кажа, пазете се от тези форми на заблуда или съвременни форми на гностицизъм. Това, към което трябва да бъдете посветени, е именно да бъдете посветени единствено само на живият Бог и Той трябва да бъде отделен, осветен във вашия живот. Ако вие сте посветени истински към Бога, вие ще бъдете посветени и към Неговата църква, в която Той ви е призвал вие да се посветите. Няма значение какво минава през църквата, през какво минава църквата. Няма значение какви трусове, какво оцеляване, как се оцяват нещата в църквата. Дали ще има хора или няма да има хора. Дали ще продължим в това, което вярваме или няма да продължим. Ако ти си верен и си убеден, че си призван в църквата да бъдеш градивна част, да бъдеш живия камък, който гради Божието обиталище, това е непоклатимо за твоя живот. Но той идва от Бога. Той няма да дойде от моята харизма. Той няма да дойде от моето проповядване. Той няма да дойде от сградата, която притежаваме. Той няма да дойде от финансите, парите или възможностите или от рекламата, която имаме. Той ще дойде само от помазанието на Святия Дух. Той ще дойде само от благоволението на Бога. Разбирате ли го това, свети? Халелуя! Халелуя! Ограбихме свещенството на Господа в нашия живот. Позволихме на началства и власти да доведат до място на страхове и зависимости към хора, деноминации, църкви. Нашите очаквания са повече към неща, установени в този свят, отколкото към небесното царство, отколкото към Бога, който изгражда и установява своето царство по лицето на земята. Аз съм наясно, че Бог гради църквата. Аз съм наясно, че Бог изгражда и продължава все още да гради своя дом, своята църква, своята еклесия по лицето на земята. И съм твърдо убеден, че ти никога няма да придобиш истински менталитет на свещеник на Господа, ако си извън неговата еклесия, ако си извън неговата църква. Но чуйте ме, днес в България, днес в страната ни има толкова много църкви, които даже Бог не ги нарича църкви. Капища на заблуди. И са ограбили истинското свещено действие на Бога. Но Бог ще съди такива. Това, че някой вижда толериране от страна на Бога, това е търпението, дълготърпението на Бога, защото Бог ни благоволи върху смъртта на нечестивите.